digo assim, um pouco. Беше толкова надуто и сега започна да се свива. Да, и почва да се би. Сега вече да се би почти, ето почти изчезва. До края ще изчезне и гърба, и кръста, всичко се опае. Супер. Слава на Господа, кажем. Слава на Господа. Слава на Он уже не нужен. Иисус исцелил. Хорошо слышишь меня? Слава Богу. Алло, кто тебя исцелил? Кто тебя исцелил? Как твои ноги? Как са ти краката сега? По-добре. Легче стало? По-добре? По-добре ли си? Исус те изцели. Что у тебя было? Какво ти беше? Утоц. Не мог делать тогда. Не можеш да ги свиваш пръстите. А сега делаешь? А сега можеш ли? Это Иисус исцелил тебя. Иисус те изцели? Супер! Слава Богу! Давай пригласим его в своем сердце. Да го поканим Господ да бъде в твоето сърце. Искаш ли? Давай поблагодарим. На него разчитаме. Да, на него разчитаме. Добре, дай да направим една молитва заедно, да повторим. Готов ли си? Да. Кажи, Господи Исусе. Господи Исусе. Аз ти благодаря. Аз ти благодаря много. Че ти дойде на земята. Умря за моите грехове. Умря за всичките грехове. И възкръсна за моето оправдание. Възкръсна за моето. И аз ти благодаря, че ти си ми простил всички грехове. Простил съм. Благодаря, че си ми простил всичко, каквото имам. И сега ти живееш в мен. Ти си живееш в мен. Благодаря ти. Благодаря. Приемам те. Да, приемам. И приемам Святия Дух. Приемам Святия Дух. Приемам Святия Дух. Принимавам Дух Святой. Амен. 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 Виждаш ли е тук долу? Виж си петите. Виждаш ли ги? Нали? Значи, ако ти хвана кокалчетата, също ще видиш. Отгоре-долу гръбнак на място. Целият скелет на място. Излез на равното. Излез на равното. Е там, примерно. Това. Приходи малко. Да. Обаче, и като нямаше тази греховна природа, той не сгреши един път в живота си. На което човек сам по себе си е абсолютно неспособен. Не става, не може да стане. И той отиде на кръста целен. Това му беше мисията. Той затова дойде, за да отиде и да умре на кръста. Защото греха води до смърт. Човешките грехове водят до смърт. Да. За това, че ти умря за нас. И забра всички вина. И че ни забра, че забра цялата наша вина. Взе цялата ни вина за нашите грехове. Взе вина така. И възкръсна. И възкръсна.
чтобы быть нашим Богом. За да будеш наш Бог. Прости нас. Прости ни. За всички. За всичките ни грехове. И за греха, и за греха на неверието. Ела при нас. И води в нашу жизнь. И влез в нашия живот. Напълни нас Твоим Духом. Напълни ни със Твой Дух. И запиши наши имена. И запиши имената ни. В книгата на живота. На небето. Точно сега. Прикъсни. Докосни се до нас. И ни изцели. Краката са болни. Добре. Сега имаш болки, винаги имаш болки цяло. Всички възстанци. Само така си бил очищен. Горе до долу. Артрит. Това стискане? Няма. Що? Няма. Артрит. Вън! От това ти. Отгоре до долу. Освобождавам. Косна пъсите. Ступец. Ступец. Though the storm may come, we are unashamed of the name above all other names. He's our victory. He's our joy and pride. He's the reason we lay down our lives. Имаш отток, отток. Добре, сега ще се помолим. Господи, ще ти цели. Во име Исуса Христа, плечи станьте ровно. Рука. Дясната ръка да се изправи и плешките да се изравнят. Има изкривяване. Той имаше болка при това. Провери се сега, дали имаш болка. Добре. Има подобрение. И е става лучше. Има ли още малко останало? Малко останало има ли? И ще чуть-чуть остава. Какво е спасибо? Още малко. Исус Христос. Благодарим ти. Да. Благодарим ти. За то, що ти наш Бог. За това, че ти си нашия Бог. И ти рядом с нас. И че ти си с нас близко. И ти любиш. И че ти ни обичаш. Ти заплатил большую цену. Че ти плати скъпа цена. За то, чтобы быть. За да бъдем. Нашим Господом. За да бъдеш наш Господ. Чтобы нам был открыт. За да ни се открие. Путь в небо. Пътя към небето. Путь к Богу. Пътя към Бог. Ти забрал всю вину. Ти взе цялата вина. За наши грехи. За нашите грехове. И воскрес. И ти воскресна. И ты живой. И ти си жив. И ты наш Бог. И ти си наш Бог. И ты рядом с нами. И ти си до нас. Я благодарю тебя. И аз ти благодаря. За то, что исцеляешь. Че ти исцеляешь точно сега. Спасибо ти. Благодаря ти. Ты сказал. Ти каза. Всякий, кто призовет. Че всеки, който те призове. Спасет. Ще се спаси. Спасибо тебе. Благодаря ти, Господи. Спасибо тебе. Я благодаря. Да, сега, нека да направим проверка. Добре. Супер. Как се чувстваш? Слава Богу. Не, наистина, честно го кажи. Честно. По-добре. Ти, по-добре ли си сега? А ти как? Как се движи? Да. Той беше, колко години имаш с Париза? 8 години, сега се движи по-добре. Това си е чудо направо. Я хочу, чтобы вы произнесли со мной молитву. Можем ли да направим... Да благодарим на Бог сега, да направим една обща молитва. Говори. Кажем, Господи, дай ти заедно да кажем, Господи, благодарим ти, че ти изпрати Исус да умре за нас, за нашите грехове и да възкръсне. Давай, выходи! Свобода! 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 Давай, выходи! Аж две малки надалечко помолить, чтобы не просто не надо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, тихо. Тихо, освобождает. Ты именем Иисуса Христа. Освобождает.
Освобождай! Освобождай! Брах! Отойди! Слава на Господу! Голос! Спасибо, Иисус! Спасибо, Дух Святой! Благодарю тебя! Жи! Жи! Дух Святой, сойди на нее! Дух Святой! Дух Святой! Сойди на нее! Не, на дочь. Аз казах да донеси. Дух Святой, подсядьте, Дух Божий. Я соглашаюсь. Согласяюсь. Когда эта бумага дотронется до этой жертвы, она будет полностью освобождена от рака. И прославится имя Иисуса. И прославится имя Иисуса Христа. Прославится имя Иисуса Христа. Плека си е зарисана. Слава на Господа! Давай выходи, именем Иисуса Христа, быстрее, прать, быстрее, изгоняю тебя в бездну, из головы демон тебе бездна-то, изгоняю тебя, сейчас, во имя Иисуса Христа, будь свободна. Мальчик и девочка еще раз. Момче и момиче има. Слава на Господа! Само слава на Господа! Само слава на Господа! Днеска Господ ви показва милост и показва много чудеса. Обаче ви трябва да знаете, че Исус е единствения път. Истината е живота. Бъдете му верни. Обичайте го, той го обича. Давайте. Има ли още? Какво ти има? Болит живота. Именем от Христа освобождаю. В името на Исус Христос сега се освобождаваш. Язва, отойдете. Язвата си отива. Именем оттуда освобождается. Освобождается. Тази немощ се освобождава тази жена. В името на Исус. Болката ще престане напълно. Престава напълно сега. Дух Святой, спасибо. Святи Дух, благодарим ти. Дух Святой, спасибо. Святи Дух, благодарим ти. Сойди на нее, Господь. Ела ху нея. И в нея. Господи, благодарим ти. Все? Провери си стомаха сега. Провери. Има ли болка? Кажи, има ли болка? Не. Няма болка. Това е чудо. Повтаря се от мене. Исус Христос. Исус Христос. Аз вярвам. Че ти си Божий син. Че ти дойде в плът. И умря за моите грехове. На кръста. И възкръсна. На третия ден. И сега аз се приемам. За мой Господ. И Спасител. Господи. Направи ме Божие дете. Точно сега.
И ме изпълни с духа си. Аз обещавам. Да те следвам. Да те следвам. През всички дни на живота си. Амин. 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 Слава на Бога. Слава на Бога. Амин. Стига, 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 стига. Браво! Ай, браво, клетваме! Опа! Браво! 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 Бра